Здравейте на всички, аз съм Мартин Дацев и тук до мен е Велизар Иванов, който днес ще снимаме сериали срещу реалност. Велизаре! Кажи бе. Абе, нямам дай сута там. Еба си мързела. Много безсолно бе. На. Мерси. Ема тука бе. Кажи бе. Дай ми солта веднага. Няма захар, няма сол. Има само черен пипер и то е на свършване. Сутринта се събудих и имаше сол. Сега пак се събудих и солта я няма. Направих си пържени филийки. Със сол. Ще те смажа. Рахул! Чичо Абди? Имам голям проблем. Трябва ми сол, Рахул. Чичо, сол няма. Къде е солта? Батко, Абишек езере. Видях го. В русенският квартал Възраждане живее 16-годишният Мартин и 15-годишният Велизар. И двамата не учат от една година, защото Велизар реши, че е по-добре да работи като чистач в кварталната автомивка, а Мартин започна да прави тъпи видеа и не му оставаше време за училище. Те се познават от деца и съжителството им заедно изглежда прекрасно. Ян, подай солта бе. Стани сам се вземи. Ние няма да се взема сам. Ти не можеш да ми помниш веднъж този живот бе. Писна ми вече да съжителствам с тебе. Не стига, че те издържам. Кой издържаш бе? Там стоиш по цял ден в другата стая. Нищо не правиш. Изкарвам пари. И умръзна ми вече от този човек. 100 години живеем заедно и всеки път аз съм помагал, а той една тъпа сол не иска да ми даде. Умръзна ми вече. Не стига, че по цял ден работя. Издържам този човек. И той е супер неблагодарен. Разбирате ли? Неблагодарник. Какви пари изкарваш бе? Тук стоим по цял ден в беднотия да ям една тъпа филия хляб. Ти не искаш да ми дадеш една солица. Не мога повече. Живееш на мой гръб. Не мога повече да живея. Като ти харесва се изнася. Ми хубаво ще се изнасям. Не мога повече да живея с такъв човек. Прав ти път. Ще намеря по-хубав човек, с който да живея по-добър живот. Живей си живота. Ще ме заплашва той този. Какво си мисли, че прави този бе? Аз се напускам по собствено желание, защото аз искам да намеря човек, с който да съжителствам по-добре от него и да си нямам такива проблеми. Аз ще го намеря, ще му се обадя и ще му се смея в очите на този. Неблагодарник. Добре, че този човек се махна, сега имам повече пари, мога да си позволя да си купувам бира, сега телевизия си гледам по цял ден, когато не работя, никой не ми иска сол, супер съм си. Какво повече да иска човек? Ема тука бе. Аре бе! Сутринта станах и имах сол. Чакай да пагаш. Ала. Мърши! Сутринта станах и имах сол. Купи, сега пак станах. Сега пак ставам и се отенял. Рахул! Чичо Абди!
Рахул? Рахул? Чичо, где? Да, я не хотел. Ей, Яни, подай се от тебе. Че наистина ли ядеш, бе? Значи аз по цял ден работя, изкарвам Какво пари, работиш, а ти бе? нищо не правиш. Нищо не работиш, тук стоиш в другата стая по цял ден. Дай ме една тъпа сол. Аз по цял ден работя, пикро малък. Дай ми една тъпа сол. Благодаря ви много за гледането. Абонирайте се за канала на Марто и профила ми ще е в описанието. Да, чао.